Заян, нашия гост от Русия. Пожалуйста, здравствуйте. Сначала вам, Елена Валентиновна, предоставить слово. Пожалуйста. Дорогая Снежана, дорогой Ашот, Надежда, для меня большое счастье вообще видеть здесь нашего дорогого друга Ашота, с которым мы очень давно знакомы и какие-то проекты. Спасибо и за поздравления. Дами и господа, за мен е чест и удоволствие да съм пред вас и да имам тази възможност, благодаря за която, да ви покажа красотата на Санкт-Петербург. Тези снимки са заснети благодарение на тази годишния медиа форум, който се проведе от 22 до 25 май в Санкт-Петербург. Там се събраха различни артисти от 50 държави да представят своята работа, своята националност, чрез традициите, чрез снимковия материал и видеята, които бяха подготвени. Много благодаря за тази възможност да участвам, да мога да заснема събитието и да видя красотата на Санкт-Петербург. Благодарение на това събитие в моя живот се зароди една нова мечта. Моята мечта е да заведа моя любим съпруг в този град и той да се потопи по същия начин, както аз се потопих в атмосферата, в красотата, в историята и да се запознае с много превъзходни хора. Надявам се да съм успяла да принеса частица от Санкт-Петербург тук сред вас. Надявам се да ви хареса. Да кажа, че съпругът всъщност беше с нас чрез своите снимки.